Здравейте, слава Бога, аз съм брат Християн от ОБЦ Борово. Искам да ви разкажа накратко как повярвах аз в Исус Христос. Как казах във вярата. Значи, бях един мой приятел, ме поканил на църква да отида. Отидох първия път на църква. Видях как стоят нещата, но не ми хареса. Отидох втория път пак и имаш подаръци. И отидох, бях малък. И бяха ми харесали тези подаръци, отидохте се за подаръци отивах. И... Извините. И отидох за подаръците, но по едно време нещо отвътре ми говореше, каже, повярвай. Ама аз бях малък, не можа да разбера какво. А пък майка ми е вярваща. Но не знам колко години да е, ама вярваща е. Христа има водно кръщение всякия дух. И тя се ми говореше за Бога. Но аз бях малко, не разбирах. Мина известно време. Аз повярвах в Исус Христос. Даже след да благодаря на Бога, аз съм хвалител. И така. И благодаря на Бога, Бог винаги ме благославя. Сестра ми, тя е вярваща. Майка ми, тя също. Баба ми, дядо ми, те са вярващи. Почти цялото ми семейство, но повечето не са вярващи. Аз имам дарба да говоря на хора, да благовествам в принцип. Но благодаря на Бога, че моето семейство е благословено. И благословен да сте от Бога, слава на Бога. Имаш ли моменти, когато да си виждала Божите чудеса в живота ти, какво мислиш за тях? Имал си ли моменти? Смисъл, не ме разбира. Моменти, например, когато си се молил нещо, искал си от Господа в молитва и просто Бог ти отговаря на молитвата. Да. Да, Разкажи кога? Преди път нещо си искал от Бога просто. един мой приятел, той Вел се казва, той имаше една голяма нужда. Нали, нуждата му беше, как да го кажа, сериозна. И аз нали, седнах в молитва, в Исус Христос, и се помоля за него. И благодаря на Бога, то го изцели. Но сега да не познавам с това, че той е месечник, но... А какво беше там, когато той беше се напил, той е малкия? Я разкажи. Просто аз, нали, като седнахме, нали, на масата, аз не съм пил. Той почна да пипира. И по едно време той припадна. И влезе демон в него. И аз веднага разбрах. И следвах го какво прави. Но по едно време той си завънка. И аз той ми вело, къде чуваш? Вика, че вика да пикая. И вика, окей, добре, викам. Вика, аз че няма да вътре. Добре. И отивам аз пък. Нали, викам, няма да викам сам, викам, ще отивам зад него. Взе си чеклите, викам, отивам зад него. Отивам зад него. И то по едно време почна да ходи така, ръцете напред и така ходише. И веднага разбрах къде от работите, викам, и го фанах за кеката и го дръбнах. И той като пусни ме, викам, стема, вика, той отиваше в една тъмница. Там където нямаше ключи. Тук къде отиваше, остема, вика, пусни ме, вика. И кара го вътре. И молих се. Положих ръка върху него, помолих се и той се оправи по едно време. И ми разказваше така, брат Християн, вика, като взема вика вънка, вика, тази тъмница, вика, сатаната вика вънка, ще вика, ела вика, се срами, вика, ще пие, вика, ще едем, вика, после вика, ще вика да изовира, вика, после вика на грубщата, вика, пак да дадем да пием, пак не изовира, отиваме, вика, да плуваме, вика. И ми разказваше. И аз по едно време той плачеше, аз плачех и се моли за него. Втория път отивам в стаята. Той ме вика, върви към да си вика една чаша вода. Отивам да се настана чаша вода на момчето
Те па беше зад вратата. Зад вратата както седна, ми се усмихваше, ама разбирате му каква усмивка. Усмивката, където, нали, както прави сатаната. И аз пак му направих още една молитва и пак му казах, че като пиш, това ти е слабото място, където влиза сатаната в тебе. И то, то пак се спиде, но към смярка към ще пиш, не викам да се наливаш. Така, благодаря на Бога, че го изцели. И за последно да кажеш на нашите брати и сестри по целия свят, които в момента ни гледат по програмата на YouTube, по живо, Така? какво мислиш, например, да ги насърчиш? Нещо води ли си от Бога в момента? Искаш да им кажеш нещо за насърчение? Какво мислиш? Може да им кажеш нещо, например? Имаш нещо на сърце да им кажеш? В момента да се водят от Бога да им кажеш. Аз съм доволен, че повярвах в Богото, което, нали, и доволен съм, че моето семейство е благословено. Искам да ви кажа, че без Христос не сме никъде. Но, зато ви казвам, остава малко. И Исус Христос ще дойде на земята. Трябва да повярвате. Който не повярва, ще има голямо наказание за него. Халелуя. И това. И благодаря. Слава на Слава на Господа. Бога. Слава. Радвам се, че си Халелуя. в кошарата на Христос. Радвам се много. Амин, амин. Благословение сте от Бога. Пожелавам ви всичко добро. Амин. Амин. Слава на Бога, преди малко чухме свидетелството на брат Кристиянчо. Тук една сестричка, тя е съпругата на брат Иван, който снима. Бог да го благослови също, брат, бъде благословен, за това, Амин, който амин. го използваш не на празно. Искам да чуем накратко, брати и сестри, по Фейсбук, по YouTube, да чуете свидетелството на сестра Магдаленка, как е повярвала. И предполагам да бъдете насърчени. Амин. Бог да ви благослови. Слава на Бога, брати и сестри! Искам да ви разкажа как повярвам в моя Бог. Първо искам да благодаря на Бог, че аз имам възможността да дам своето свидетелство в YouTube, из цяла България, из целия свят и най-вече в Facebook. Тези, които сте в Facebook, не заставайте много точно на този пост, защото Фейсбука оправя и Фейсбука разваля, това мога да ви кажа. Но няма да говорим сега за тези неща. 2014 година за мен беше една и хубава и лоша година, защото се срещнах тогава с един брат. Аз повярвах 2012 година на 28 октомври. Моят живот оттам се промени. Братя и сестри, живеех при семейство, което изобщо не беше за мен. Бях отделена от 2010 от майка ми. Но не знаех как да се обърна отново към нея. Потърсих я с гордо вдигната глава, защото някъде живееше в сърцето ми Бог. Молих се, но не познавах Бог. Вечер преди да си лягам, навика ми беше да призовавам Бог в сънищата си. Отивах и се криях от хората да не ме виждат, че се моля, да не ми се подиграват. Но не го познавах. Не знаех дори това, че не трябва да се срамувам от него. Точно на 28 октомври 2012 година дойдоха при мен две сестри, които ми говориха за Бог. И ме помолиха да дойда в тяхната църква. Но аз видях, че времето е мрачно, навън и валеше и казах, че няма да отида. И съпругът на Лена ми, който живеех аз при него, при това семейство, той се обърна и каза: сестра Майги няма да ходи на църква. Защо? Защо ние не ходим на такива църкви и тя няма да ходи? Обърна се към нас, тя така направи и каза: погледнете си колко хора сте. Ако служите на Бога, това ще бъде най-прекрасното нещо. Амин. И ангелите ще се радват на небето. Аз не повярвах. Помислих си, че това са лъжи, които тя ги говори. Хапнах, брати и сестри, и в моя ум се върти
някаква мисъл. Да излъжа семейството си, че няма да ходи. Но когато излезнах отвън, Божия глас за първи път ми преговори и ми каза така: иди. Само това чух. И аз започнах да обувам обувките си, средствах косата си. В големия дъжд тръгнах да отивам при Бог, при нашия Исус Христос. С мен дойде нейният по-големия син на Леля ми. Отидохме, що влезнах в Божия храм, чух тяхните песни, тяхните хваления и за миг не се колебах да се покая. Аз се разплаках, когато влязах в църквата, погледнах братята и сестрите. Двете сестри, които дойдоха да ми благовестват за Бог, се разплакаха и се зарадваха и казваха: слава на Бога, че ти дойде. Бог направи чудеса тази вечер. Амин. Амин, казах. Нищо, че не познавах Бог, пак ви го казвам. Отидох, седнах на предните пейки с сина на Леля ми. Дойде при мен пастор брат Мир от град Раднин. Положи ръката си на главата ми и каза: готова ли си да приемеш Господ за свой личен спасител? Аз мълчах. Дойдоха при мен тези две сестри, които ми говориха за Бог. Те са и плътски, и духовни. Приемала ли си Бог? Повтаряла ли си молитва за покаяние? Не съм. След когато пасторът чул, че аз не съм приемала молитва, той отново дойде, положи ръката си върху мен и каза: готова ли си да приемеш Бог за свой личен спасител? Дори не се помислех да кажа или да, или не. Отворих устата си, Бог развърза езика ми и започнах да говоря и казах да. Повторих молитвата за покаяние, почувствах една топлина, една лекота, започнах да плача. Изказах всичките си грехове, които бях извършила през тези години пред Бог. Знаете ли какво стана? Бог ги опрости. 2012 до 2016 Бог е мой спасител. Бог е моя канара. Бог ми дава сили да продължа напред със всяко едно изпитание. През 2014 година аз заминавам при моята майка и, както ви казах първоначално, преди да замина се молих и казвах на Бог, че аз оставям църквата и друга църква за мен няма. Но Бог видя сълзите ми, Бог видя сърцето ми и Той реши да говори чрез един брат. Брат Стоян от Елхово, някои брати и сестри го познават. Бог те го благослови. Амин. Когато станах и дадах свидетелство, че аз се молих, където отивам на мястото Бог да отвори църква, той знаете ли какво стана? Стана, дигна ръцете си пред Бог и се разплака и каза: слава на Бога, благодаря ти, Боже, че ти наистина ме пъти точно към този път да вървя. Става на Господ. Той стана и каза, че е сънувал сън, където Бог му идва на сън и го праща в село с буквата Р. И аз обещавам, на сън той говори, обещавам, че когато стана сутринта ще тръгна, дори да не знае къде да тръгна, Бог ще ме води. Станах, така казва брата, помолих се и тръгнах и колата ми сама пое към селото. Когато погледнах на табелата, пишеше село Радовец. И там ние се срещнахме с него и там се отвори църква в Радовец, където моята майка и нейния съпруг. Също и там беше сестра ми. И те са тук в момента около нас. Сестра Божидара, брат Калин, брат Християн и моя съпруг, брат Иван. Там се запознах с един човек, който беше болен от рак. Започнах да се моля за него, защото имах чувството, че този човек го познавам. Той ми беше много близък. Не от плътската страна, но от духовната. Той повярва, кръсти се във Святия Дух, взе водно кръщение. Но може би подкрепата от семейството си, дето нямаше, той си отиде, брати и сестри, от този свят. Вече го няма. Не бе подкрепен, защото неговата съпруга го хулеше и го наричаше с най-грозни думи, които се сещате ви сега. Но да благодарим на Бог, че в сърцето му е дошло Словото на нашия Бог.
И той се покай. Сега е горе на небето. Радва се с ангелите. Радва се с хората, които са на Бог. И, брати и сестри, това беше моето кратко свидетелство, което аз ви казах как повярвах. Бях много измъчен човек. Минах през много изпитания. Но благодаря на Бог. Всичко мина. Амин. И както казва Бог, вече старото премина и ето вече всичко става ново. Халелуя. Брати и сестри, наистина Словото на Господа е деятелно. Библията ни говори, че Божието Слово е острие, което пронизва от двете страни. Наистина, че аз ако от вас бяха докоснати, може би сега в момента няма малко качество в говора на видеото, но предполагам, имате ли сърце, ще разберете вашите думи. Бог да ви благослови. Искам само накратко да ви споделя само нещо. Ако си християнин, остави ред на Святия Дух. Защото по някакъв път обичаме ни хора да заставаме, просто се обичае след амвоните и да се проповядва. Това е най-лесното. Просто аз мога да поканя едно детенце и това също той ще го направи. Напомнете, давате ред на Святия Дух. Вие самите с вас не става какво става. Това е водителството на Святия Дух. Бъдете благословени. Помнете, имате прошка в името на Исус Христос. Халелуя. Ако някой от вас в момента е болен, аз полагам изцеление в мощното име на Исус Христос. Всеки тумор, всяка болест да изчезне тотално в името на Исус Христос. Халелуя. И с вяра приемете вашето целение. Халелуя. Просто ние не вършим чудесата, а Христос. Амин. А вие, които гледате, брати и сестри, вие сте последователи, сте свидетели. Не се срамувайте да заявите лицето на нашия Господ. Аз съм готов да жертвам живота си, както го прави вече. Халелуя. Бъдете благословени. Амин. Обичам ви. Халелуя.